Коста мазняци днеска снимено ново видео на Дадон Гайф, не съм снимал на Portal 2 от 5 години. Знам, нека да почнем. На тега не съм снимал много време. Сега стигнахме и тук, там далечната има нещо, където има много добри работи. Чакай, майчи. Пата добре ли ми е? Сега си я прибрал майка. Добре ли ми? За мен е добре. Не, ко стане. Остана. Хайди, парим двигателя бастър, копчит, как вами? Малко кръв, сега. Колко ти мака? Чакай малко, аз им ги побера. Спри бе, да идем. И прощай. Има някой. Елмо казва дали има някой. Кола? Ето тя се е била. Игра смеска като моята. Абе. No, там... Ой, как ще за вас? Витати мънчи. Не ми трябва кола. Боя, има боя. Вой. О, бензинче. Ще го взем. Хопа, бензинче, то си е бензинче. Вой. Това перфектна смеска. За моята кола. Да видим вътре. Мари някой? Тук има някой ще ме еба майката. Къде няма никой? Има... Това не знам дали мога да го покажа тук. На YouTube не мога да го покажа. Това вие знаете какво. Ще помолим на малко деца. Бензин. Смеска. Ходило. Абе, само бензин ще е хубаво тук. Всичко друго тук дай да стрелним. Не, няма да си хова патроните. Айде да видим сега. Кой има вътре? Пикъп. Има вътре. Тук има някакъв двигател стопла. Калашников. Тук още по. Ой. Айде го гъмнем. Кой има, бе? Голд бар. Не ми трябва точно. Трябва ми храна, обаче. Това вече. Ще са много гладни вече. Дофигата. Вой, мога да го изям. Мога да го изям. Не. Кой има, бе? Ще вземам просто. Те ви идвайте тук при другите работи, които ще вземат. Това приебано място. Кухнята. Яде ми са нещо. И ще трябва да направя, да ни казвам ко... Къде мога да... Не казвам какво направи. И ми стане лошо. Ама нямаше храна сега. Какво да правя? Чакай да пина малко вода от кактуса. Няма да пинтам. Там ще има много хубави работи там. Да се напия малко.
на безплатно напивание. Нямам храна, затова ще трябва да си ям лайната. Буквално. Ай, готово. Има кола там го. Има кола там го. Не знам как тук няма никаква храна. А, да забравя, че тук ми е бага. Тук ми е бага. Бай. Водата я няма. Бах си майката вече наистина. Ще напълним вода. Бензина да сложим сега. Моля го. Open. Фу! Ма то това не. Не знам, май ще така смеска. Да бе, смеска е смеска. И всяко мамега... Хора, всяко мамега къде двигат. То ще запали, нали? То ще запали, нали? То ще запали. То ще запали, то няма за... То няма. То що да ни запали? Няма за какво да ни запали. Ни заприте си, нали? И сега разбрах, че когато ми е смеска, сигурно са ми писали в коментарите. Аз като не ги чета. Не ги го пиле, ниде го пиле да трябва и просто. Има ли масло тука? Ще пълним вода. 20 литра точно е такова. Това е цялото видео, тук ще правим работи тука. Като гледам. Инпутът си е, майка, тая отивам. Тръгваме. Ойо! Алелуя! Алелуя! Кираш ми да ни казва. Не мога да си пътколне, бе, трябва да го взея, бе. Да разгреем малко. Колко малко и аз разгрех. F е маунт. Трябва майнинга стол тук. Че съм един. Много умен съм. И аз. Няма какво да ядем. Но сме гладни. Много сме гладни. Кой му? Топки. Димитри. Кой му? Бум. Димитри. Кой му? Кой ма ти казах? Абе. Интересно ли ще ми се правиш, бе? Алелуя. Това ще го взем. Защото нали трябва да маним. Алелуя. Алелуя. Такова. Алелуя. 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 Да ти еба майката. Отвори се. Кой има, бе? Кой има вътре? Взимай го. Взимай го. Вземи тебе. Гледам това цяло видео, няма да караме. Ще кача 2 видеа днеска на тази игра. Може и на портал Времани. Че днеска не ми се играе. Не бе, това беше къста. Алелуя, алелуя.
Gotovo. No, šta da spim? Pali malo sleep. Da spim. Čemu da spim? Mai сега да свем още масло вътре. Има хайсла газ. Мари вътре още. Сега ще направим едно нещо. Махай малко да... Поне 1 литър да са мани. Поне 1 литър да са мани. Мана са малко повече, ама сега. Това е добро. И сега ако тук вътре има повече, няма. Не. Не. Заспива ми. Релевна вътре. Falling asleep. Тази сграда беше много голяма. Много ни помогна. Бой... Сега... Как се пускаха парите? Не. Как се пускаха парите? Да питам как се пускаха парите? Козеро е! Радиото съм манал. Слой го там. И мани и книжни. Че забипкани. Джейз, не знам за кого. Като си към Джейми лагва играта на кучи. Виж, съжалявам ги, ей. С кого се пуска? Сло? Ай, силните първо. Свините фарови. Знах ми. Vai, estou na ponte. Tudo mais mente se não fosse se não fosse no video. A mais putina powiem czasie właśnie. Что кой powiem czas? Ако намерам някаква така. Още малко 2 минути да караме. Даже на вече. Чакай, че... Трябваше от една сграда да взема къбичка да изчистя кръвта, че много гадно ми било. Кой на тема? Нищо. Спирачки. Миналия епизод таван, гуми беше. И водата. Водата манат ми, всичко манат. Сега съм гладен, ама... Да те боли. Гладен съм. Това ще го направя други епизод. Хайде речи може да умрем. И ако умрем, трябва да почнем и от начало. Не, камък. Майче знам какво ще направя, ще да си я назад. И ай така спираме и Гнешана. Дано да ви хареса видеото. Ай до след половин час. И айде цел.